На сега обаче го бях спряла на пауза и нищо не се виждам. Апдейт от обстановката. Напиши колко време има до 123, ще се адресирам. Ще хвана някой друг рейс с една спирка и ще следвам на другата. И което дойде. Защото 123 йок. Ох! Yes, нищо не се вижда. Не знам защо. Чакаме. Ама... Знаете ли, трябваше да изборя слънчевите очила. Че иначе ще получа някой слънчев удар. Хвърлих хартиите. Не знам после колко човека ще гледат тези видеа, защото ще ги съединя. И ще ги кача в канала си. И да. Баче е много топ. Баче някой слънчев удар. Ти ми 123 на там. Баче насам нищо. Как може такова нещо? Прескачаме няколко песни. Добре, това виждаш, че е на няколко части. Лошо. Много лошо. Но нещо синьо. Така. Нещо синьо се вижда от среща, обаче 123 йок. Ще закъснееме. Се бях разбрала с тях за един. Чакаме. О, човек по хора е по-добре. И дъбото не работи. Страхотно. Ще е към третата част. Идва някакъв рейс. Два са даже. По принцип на мен ми трябва 123. Обаче, йок! Или 88 или 280. Ще се апдейтна, който съм вече с тях. Ще се включа тогава, вече от мола. И ще се видим после. До скоро. Да, 8-8 е. Идва. До после. Чао! Здравейте! Аз съм Мария Матрачка. Час 2 от мола. Тя шоколадов шейк. И съм с две мои приятелки, които обещах, че ще ги включа. Това е Мия, знаете, от Бала, и това е Ева. Ние сме луди. Не е точно, защото има хора и малко странно, но от кога не съм снимала в моя влог. Идваме. Само аз няма да ям. Аз взех шоколадов шейк. Не е зле. Чао съм. Отказахте ли се? Добре. Къде отиваме, дами? Отиваме за кремът. Надолу. Значи сме надолу. Това колко е студено. Казах им. Дръж го това телефон. Кава транче. Е така, няма да се вижда. Не искам ти гледам брадичката. Кава транче. Е така. Трябваше да използвам селфи стика. Приятели. Трябваше селфи стика. Селфи стика ми е в раницата, мама си сега да го изкарам. Извади го. Даже го носиш. Да. Видиш, ще видиш. Си
Да бе! Има и хора зад нас. Нали? Чанта ви сме. За какъв крем отиваме, ако не е тайна? Боже! Идвам. Сега хора ще ви покажа най-хубавият крем, който е уникален. Прави ръцете ми толкова меки, мирише уникално и просто е перфектен. Също, ето ги моята нова прическа. Много е бомбастична. Ето го аутфитът на деня. Покажи си твой аутфит. Моя аутфит на деня. Добре, давай вътрече, давай. Моя, вече го видяхте. Какво бе? Не мога да го видяхте. Камерата да снимам напреде. Ето. Ето ги ми е Ева, отново. Влизаме в Ню Йоркър. Я? Има ли нещо мое? Има, да. Бялата тениска на тича. На мен ми трябват между другото дънки. Дънки ми трябват. Айде да използва. Пускам ни. Много сме фешън. Камерата ми е по... Не сме в Ню Йорк. Ето. Ръката ме боли така. Трябваше селфи стика.